Добре дошли в Delicious Vibes! Чудите се какво да си сготвите за вечеря? Пиле жулиен винаги е добра идея! Започваме като си нарежем шунката на тънки ивици, както и киселите краставички. Може да добавите и гъби, в случая аз няма да слагам. Овкусяваме пилешкото месо, което е нарязано предварително на жулиени, с сол, чесън на прах, чубрица, и червен пипер. Разбъркваме хубаво месото, за да се овкуси от всички страни и запържваме в нагорещено олио. Когато месото е почти готово, си добавяме шунката и киселите краставички, добавяме още малко подправки за вкус и аромат, разбъркваме и добавяме една готварска сметана. След като яденето е повряло малко, добавяме 4 слайса топено сирене, затваряме с капак, за да се задуши и разтопи топеното сирене. Разбъркваме хубаво и оставяме да покъкри още няколко минутки. През това време си приготвяме и картофеното пюре. Сварили сме половин килограм картофи, размачкваме ги, добавяме леко затоплено прясно мляко и масло. За основа слагаме от картофеното пюре, а отгоре върху него слагаме от пилето жулиен. Докато е още топло, наръсваме с кашкавал и се наслаждаваме на една прекрасна, вкусна, лесна вечеря.